Здравейте хора, днес съм на Майнкрафт, Пипи Българен. Ще ви покажа новите неща. И като ви покажа новите неща, ще правя малко Пипи. Тук имам 30 бедрок. Ето ги дъма броните. Ето, аз ходя с тези брони. Ще се тези отваря. Само да ги фиксна. Опа, скръчвам. И ето ми ги новите неща. Да правя стиви. Много голстон. Ето ми ги мечовете. Тези железни, слаби са. И ето ми ги про тройките и про четворките. Тук много да ви покажа. Естан хелки. Fire. Друго. Новата ми ферма. Недървард. Оголемих я, защото она много беше малко. За нищо не става. Чакам час и нещо. И накрая ко? Нищо. Отва. Добре. И отивам на Пипи. Доста хубавото. Още малко стан хилки. И Warp Event ще ходям. На Warp Event дано да има хора. Да, има хора. Салончо не виси. Салончо. Да видим какво има. Аз качам. Да гледам колко са силни направо. То с малко сега. Опа! Пасна са те си. То с фулка ли е? Какво е? Ето ги те двамата бедса. То за кома следва точно мене. Също мене следва. Да, за кома е тримата. Не са тримата. Чао, помогна. О, влезнах. Баси фулките. Тъмна Warpaint. Поне там да има хора. Да, то на мен ми свърши стренчката и спитка. Якъвтос. Иди се. Да, добре. Да, кой е тос? Сега чакат някой да скочи. След това всеки скача. То аз те правим. Нищо. Айде. То с какво ли има? Защото не взекна багде. Слаби мечове. Я той е. Слаб. Да, шартни 3 партия. Да, то никой не излиза. Опа. Но нямам. Чувам до холма. Си взема страничка и спитка. О, те излизат. Аре, бързо, бързо, бързо. Шуп, шуп. Warpaint. Так, так, так.
Аре. Ето го фреш. Той пък влезна. То стои за броните, но направи много голяма грешка. С който всеки меч умре и умря. Много голяма грешка. Направо да ти гроба с самоубийчик. Тук са... Ох! Кой магъдличка е? Той не си... че сега не съм сбизал. Само да ни лефтни. Идвам, чакай. Ела. Лефтна! Баш шибант нещо. За ко лефтна тос? Кой мудро? Абе. Не съм те погледнал в очите, ко мудраш. Говори ми някакви неща. Тук как да се кача сега? Тук дали е си? Оха! Че сваля много фук. Дано да не ми свърши спитката. Дано да успея да лефна по-точно. Да, както виждате, умрях. Мамо стара. Еди се, Фокс. Да, човека си има легендарка. Хакер. И спирам ключето.